Здравейте! Ние ще тръгваме за лятната ни почивка, за лятната ни къща на морето и за това исках да ви покажа още един апдейт, тъй като ви бях показала как опаковам в видео багажа на момичетата и ми зададаха много въпроси някои от вас, откъде съм намерила тези чанти за пътуване. Ами ето ги, намерих ги в един румънски сайт. Страхотни са, защото първо са с ципове и второ са 6 размера, като включително има и чанта за пране, laundry bag, която е с връзки. Ето ще покажа. Тази е с цип и другата е даже са си написани laundry pouch. И ето и по-малка има. И още една доста голяма, която е с връзки. А пък тук ето и другите размери несесери за дрехи, както аз ги наричам. Страхотни са, защото освен, че имат дръжка, от едната страна са с мрежа и можете да видите какво сте опаковали и така доста добре да пакетирате багажа, без да се ровите, когато ви трябва нещо. Така че ето този комплект съдържа една голяма, една доста голяма, една средна, една малка и 3 палча плюс големият, в който седеше всичко. Така че мисля, че това е наистина един много добър вариант, особено за ръчен багаж, пък защо не и за куфър. За куфър аз лично използвам два такива комплекта. И ето пък от Red Point България, знаете така, моите любими мами Baby Bag и Family Bag. Сега взех розова. Много съм доволна от тази. Имаме черна, която е за таткото и таткото ни носи. Ето тази е розова за нас момичетата. Страхотна отново. Те имат, исках да ви покажа, не знам дали в предишното видео ви показах, те си имат закачен пауч към тях, така че дребни неща като пари, монети, някакви документи, лична карта, нещо, което ви трябва под ръка, можете да го сложите и в същото време да седи вътре, но нали, ако желаете, може и да е отвънка, но може да седи вътре, така че ако сте на летището, нали, да ви е удобно или въобще в колата и така. Ето ги различните видове. Ние имаме черната с златния надпис, т.е. ето тази. И сега поръчахме тази розовата за нас момичетата, така че вече имаме Daddy Bag, два пъти Mami Bag за двете малки момичета и две Family Bag за всички фамилни неща, като аксесуари, обувки, настолни игри, шах и така всякакви неща, които носиме като семейство допълнително. Така че така опаковам аз. За куфър използвам два такива комплекта несесери, travel несесери и турби. И за уикенд особено препоръчвам много такава чанта. Ако пътувате нали, за по-дълго време или по-надалече, можете да вземете няколко. Те освен това са от много хубав промазан плат, който можете да почиствате с навлаждена кърпа или гъба. Така че това е от мен. Чао за сега, до скоро!